но абсолютно всички можете и всички може да постигнете каквото си желаете. Стига да искате много силно да го постигнете и да се трудите, за да го постигнете. Без труд не става нищо от хубавите неща. Лошото става добре. Затова, ако искате да сте полезни хора, за себе си, за семейството, за обществото, ходете се, учете, бъдете успешни в живота си. И най-вече бъдете добри хора. Внимателни, нежни, разбиращи, съобразителни. Това е много важно. Сега тези с ванили, тези с шоколад. Да ви е сладко. Благодаря за другите желания. Благодаря ви. Не ми дай Боже, то там вече Божа работа. С шоколад и звънили. Гладко? На главния оператор на класа. Да ви е сладко, деца. Вие днес сте 9.